И така, добре дошли потребители на Вибол 7. Аз па на Вибокс на YouTube. Днеска така ще ви покажа едни неща. Това е епизод номер 3 на Minecraft Redstone Systems. Така, това е машина за месо. То много лесно се прави. Гледайте я. Тук има една ръчка. Ето така се пуска, така се спира. Само да взема яйца. Така, ще го напълня целия, защото после без ще ми трябва храна. Само да махна тук повечето неща, че започва да ми лагва. Така. Ще го махна. И така. Ето. Само преди да пусна, ето тук има лава. Ето лава. И това е диспенсър. Само за да кажа, че трябва да използвате диспенсър, а не дропър, защото дропъра фърля само айтъми. А на нас не трябват животни. И така, да стартираме процеса на месомелачка. Така, както виждате, почват да се спамят прасета и да горят. И те като изгорят, ви дават препечени пържоли. Така, да минем на следващото. Тук има кокошки, странно. В принцип, това е машина за жито, в смисъл ферма, която се обира автоматично от ръчка. Ето тук. Така, мога да влезете. Ето. Трябва ми така, това. Го направя голямо. Бълмил. С бълмил се правят големи. По-дебели и по-тлъсти. Ждени кубове. Така. В новата точка има сено. Това ще бъде много удобно. Пак може да стане, не знам. И така. Така, за малко краска. Бегайте, бе, кокошки. Да малко да поукрасим. С тревичка. И сега дърпаме ръчката. И ето, както виждате, водата обира всичко. И чакаме и те идват е тук. Ето го. Там във вратата засядал някой път. Сега ще го оправя. Това е защото вратата е сложена отвънка, а трябва да е отвътре. Ето така. Бах ти кокошките, где са взели. И така спирам водата. Отивам и пак си посъдявам. Ето. Пак се съдя. Чакам да порасне. Така. Така. Готово. И сега чакам да порасне. И ето следната машина. Номер 3. Машина за яйца. Ето, както виждате, вече даже има яйца. Дърпам ръчката. Кошките идват насам, както и яйцата. Ето, яйчица. Така идват яйцата. Така. Ги оберем. После пак дърпам на ръчката и кокошките отново отиват да щъкат. Да, може да умрат някой. Това е защото има вода и те са гътват. И така, това беше
епизод номер 3 от Minecraft Redstone. Този епизод не съм строил, само ви показах. 3 машини. Машина за месо, автоматична ферма за жито и ферма за яйца. Така. И това беше всичко. Лайквайте, абонирайте се за канала ми и до скоро!